Уважаема госпожо председател, уважаеми членове на Министерски съвет, уважаеми колеги. Няколко неща могат да са причина за внасянето на един вот на недоверие, освен основната, разбира се, падането на правителството, която е непостижима към днешна дата. Първо, този вот с нещо да помогне в борбата с корупцията. Второ, вотът да е заявка, че съществува алтернатива, различна от управлението. И трето, вотът да е опит на опозицията да покаже ново лице и нова риторика. По наше мнение, настоящия дебат е пълен провал на вносителите по трети пункта. Не знам дали правителство, създадено след изборите преди няколко месеца, е най-доброто, но определено България не е случена опозиция с БСП и ДПС, поне гледайки мотивите и гледайки дебата. Ще помогне ли нещо с този вод в борбата с корупцията? Вярно, това е демокрацията. Затова опозицията да сочи недъзите на едно управление и в това няма нищо лошо. Но вотът на недоверие за корупция от самия народ беше получен именно от представителите на тази днешна опозиция и затова вече повече от 10 години БСП е извън властта. С едно печално изключение, вярно, правителството Орешарски, когато впрочен корупционния индекс скочи. Нали, това също трябва да се отчита. Понеже се замерваме с статистики, от 1998 година има статистика, правителството на Жан Виденов, става дума на Transparent International, където сме с трагичните 2,9 пункта. Качваме до 4, за да се сринем при тройната коалиция на 3,6 през 2007. Нива, които горе-долу с съвсем леко подобрение са валидни към днешна дата. Помним още скандалите за Батко и Братко, аферата в БДЖ с главен герой депутат от ДПС, двама осъдени за корупция депутати на ДПС. По-важното е друго. В онзи мандат БСП легитимира феодално-политическия модел на ДПС. Изразяващ се във формулата пари, власт, пари, прим. Модел, който поради своята ефикасност се оказа желан от много български партии и изборите се превърнаха в една надпревара за купен и технологичен вод. Надпревара, впрочем, в която БСП участва с ентузиазъм и днес. Този вод показва ли нови факти за някакви корупционни схеми? Не видях такива. Вод мотивиран от жълтите страници на вестниците. Обещаха се някакви примери за конкретни за корупция. Така и не ги чухме. Искате да забравим, да не говорим за миналото, искате да забравим миналото на БСП като генератор на корупция. Не можем. Не виждаме и сигнали за поправяне. Нежеланието ви да се преразгледа давността за престъпления, свързани с приватизация, е само един штрих. Нежеланието е се разграничи от ваши купувачи на гласове е друг. Затова Обединени патриоти не можем да подкрепим този вод. Защото вие нямате моралното право да се правите на ментори по тази тема. БСП и ДПС да се борят с корупция е все едно масово убият за забрани човешките права, да основе дружество за защита на човешките права. Вотът акция на опозиционност и заявка за нова алтернатива ли е? Може би трябва да започнем с нещо, което се казва от колегите от ГЕРБ. За първи път имаме стабилен икономически растеж, но по-важното е за първи път в населението има оптимизъм за следващата година. Този оптимизъм беше отразен от всички почти социологически агенции, които мерят този показател. И това не е нормално да се фокусира цялата кампания на опозицията в нещо, което трябва да очерни, да злепостави управлението. Ние и гражданите лесно можем да разберем каква алтернатива ни готви БСП, поради трайния и политически курс. Още от първите дни в това народно събрание бяхме припознати като един от основните противници на БСП. И ясен е мотива, нали, трябваше да се разчисти пътя към обичайното коалиране с ДПС и обичайното стратегическо взаимодействие, което ще видим и днес. Ама това антикорупционно ли е? Напротив, най-мощната антикорупционна мярка след 2014 година е, че държим ДПС извън властта. Категорично. С всичките му обръчи от фирми и комисионни и така нататък. Така че ние няма да подкрепим този вод, защото не искаме такава алтернатива. Алтернатива на грабежа и разрухата, каквато вие сте специалисти в коалиция с ДПС да ни поднесете. Трето, вотът на опит на опозицията да покаже някакво лице, ново лице ли е. За първи път в този мандат имаме подобен антагонизъм. Поне аз не помня такова народно събрание, което не е имало 100 дни толерантност, където скандалите доминират. Но не това е най-лошото. През последните месеци БСП предприе тактиката на изгорената земя. Охулва и руши авторитета на държавата и на институциите. Изрази като всичко се разпада, държава няма, умираме и така нататък, за първи път доминират в изявите на най-голямата опозиционна сила.
Безотговорно поведение, без съмнение. Лесно се руши доверие, лесно се генерира отчаяние, но последиците дълго ще се плащат от цялото общество. Днешният вод е част от този сценарий. Той няма за цел нещо да подобри, а да засили негативизма на българите към всичко и всички. Той е за вътрешно партийна употреба, да покаже как едни хора са активни и да натрие носа на вътрешно партийната опозиция. Затова Обединени патриоти не можем да подкрепим този вод и оставайки критични, изискващи и коригиращи управлението, ще подкрепим правителството на България. Благодаря, уважаеми господин Веселинов. Каква процедура иска?